Здравейте, потребители на YouTube, аз съм FullMastersBG и днес реших да направя новото ми ключе за Clash Royale. И така, нека да започваме. Извинявам се, че не съм правил от доста много време клипове на Clash Royale, други игри или нещо друго. И така, ще започнем. И мене ми се падна от Stats Royale Epic Chest. Да, падна ми се Epic Chest преди един ден. Тоест вчера. Днеска почна и Double Elixir. Draft Challenge. Пуснаха и Draft Challenge на Friendly Battle. Ето го Epic Chest. О, супер сет. 13. Много първо мисля кой са лепнали от клона. Те много лепват. О, ето го! Готов Epic Chest. Не, няма го това сега. Защото ще бъде кратък клипа. Ай, първо ще заграм една битка. Ще пусна малко музиката. Ще намаля. И така да се впускаме в битка. Забравя да ви кажа. Днес станах 8 арена. Така. Само по-бързо да ми пуска картите и да ми краже. Давам палец нагоре. Ето. Добре, тук пусна Giant Skeleton, 3 левел. О, не! Не, това е... О, не! О, не! Би го! Добре, поне бомбата не достигна до колата, но... Направим някакъв демидж. Москитер. Добре, аз тръгвам с балони вич. Какво става? О, yes. Още един път балон. Yes. И му взема код. Yes. Добре, тук. Той покрай. Само да няма зап. Yes. Може да има зап, но... Има арос. Лейно. Давай, биби, драга. Добре, тук взехме някакъв демидж. Оф! Giant Skeleton. Наскоро го спра. Не! О, колко зле пуснах. Не, той ми взема код. Колко зле пуснах, вау. Това беше много тъпо. Много тъпо от моя страна. Добре, ще събера още малко елексир за лавафант. Стига брат. Няма Давай. Покрай да. Зарежай. Давай. Не. Лава хант. Yes. И сега пупсовете взимат код. О, yes, победихме го. Well played. GG, my friend, good game, да. Добре. Искам... И сега е време. Искам
да ми се пане много болера. Много искам. Имам хил спела, спечеля го чаленджа. Днес се апгрейд на хилит прибиране. Да, така и да пристъпваме към епик чест. Болвър! Не! Това е голям фейл! Сериозно ли е? Дай ще направим скриншот. Гадния фейл. Супер, скелетонар ме ще апгрейднем. Като съберем 2000 голд. Имаме също така и болвера. Поне да беше ми се паднал от сорта от нещо като конспел, да го апгрейдна или балона. Това беше най-шибания епик чест. Защо не ми се падна болвера, аз толкова го исках. Добре. Благодаря, че гледахте това видео. Дайте палец нагоре. Трупам абонати, абонирайте се. И чао!